Тука. Така, че го пази. Само да се обърнеш така до мене, да може да снима камерата. После да ме кажеш, те не могат да снимат, те не могат да свирят. Запомних, бе, бате, Ванко. Тариката. Ванко, тариката. Подаря 100. Връщам. 100 евро. Момчета, 100 евро за оркестъра. Няма да свириш ли? Приемай то. Извинявай, бе. Специално само за Ванко Тариката, от Салмет за Ванко Тариката. Хайде! Още 50 точки! Хайде оркестъра! За най-добрия! Подарява 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Още 50 точки за кларинетиста! Който има нужда, може да се обърне към Ванко, най-добрият автомонтьор. Ще ни трябваш на всичките, Ванко, да оправиш. Шоу! Няма да свириш ли, хо! Няма да играеш ли, хо! Благодаря на Ванко, най-добрият автомонтьор в Северозападна България и половината свят.